Здравейте, вие сте с новините на Profit TV за 31 март. Становището на Българската индустриална група по отношение на запазването на валутния борд в страната се различава от това на други видни български икономисти и политически съветници. Ние сме против запазването на валутния борд в България. Това заяви на пресконференция днес Николай Банев, основател и председател на групата. Достатъчно бедни сме на природни ресурси и не можем да си позволим лукса да живеем спокойно в условия на криза, докато политиците изтъкват като гаранция за спокойствието ни запазването на валутния борд, заяви Банев. Обградени сме от държави, които за кратко време обесцениха валутите си, за да могат да продават продукцията си на конкурентни цени. При един фиксиран курс на лева, ние кастрираме производството си още на входа на производствения процес, коментира Николай Банев. Комисията за установяване на имущество, придобито от престъпна дейност, наложи обезпечителни мерки по бъдещ иск за отнемане в полза на държавата на имущество, придобито от престъпна дейност срещу Александър Томов. Общата стойност на обезпеченото имущество към настоящия момент е в размер на 827 956 лева, съобщиха от пресцентъра на комисията Кушлев. От направени икономически анализ, в резултата на събраните данни е видно, че има съществена разлика между приходите и разходите на проверяваното лице. Разходите надвишават с 4942 минимални работни заплати доходите на лицето. През последните години образователната структура на населението на възраст между 25 и 64 години продължава да се подобрява, като следва ясно изразената тенденция на увеличаване на броя на дела и населението с висше и средно образование, при същевременно намаляване на броя и дела на хората с основно и по-ниско образование, показва данни на НСИ. Относителният дял на населението с висше образование се увеличава от 21,7% през 2004 година на 22,4% през 2007 година и достига 22,8% през 2008 година. Делът на населението с средно образование се увеличава от 50% през 2004 година на 55,1% през 2007 година, а през 2008 година е 54,8%. Цената на земеделската земя през 2009 година ще се стабилизира на нива от 280 до 300 лева. За декар, каза по-рано днес заместник министърът на земеделието и храните Светла Бъчварова. Средно претеглената пазарна цена на земята, предназначена за развитие на земеделското производство през 2008 година, е 312 лева. За декар, в сравнение с 2007 година, тя е с 32,8% по-висока. Най-ниски цени се отчитат в Ловеч и Перник, съответно 201 лева и 140 лева за декар, а най-високи в Добрич 546 лева за декар. Ако и днес няма положителна промяна с Кремиковци, отутре Булгаргаз ще бъде принуден да спре подаването на газ. Това каза министърът на икономиката и енергетиката Петър Димитров. По думите на Димитров, до момента няма положителни резултати, показва се с предприятието. На въпроса какъв ще бъде пътят на Кремиковци от днес, Димитров отговори, че той минава през несъстоятелността и оздравителния план. Той определи предприятието като особено ценно за България, тъй като е един завършен цикъл по преработка от руда до готови изделия. За още финансови новини четете Profit.bg.